Драматичен театър Стоян Бъчваров. Основна сцена. 10 април, вторник, 19 часа. Хенри IV от Луиджи Пиранделло. Спектакъл на Лилия Абаджиева. Сцена филиал. 12 април, четвъртък, 19 часа. Паметта на водата. Драма от Шейла Стивенсън. Режисура Стоян Радев, ГК. 13 април, петък, 19 часа. Еднокият цар. Комедия на наблюденията от Марк Креует. Режисьор Петър Денчев. 14 април, събота, от 16 и 18 часа, Семейен театър в събота. Приключения опасни с герои сладкогласни. Мюзикъл за деца и възрастни от Недялко Йорданов, режисьор Костадин Бандутов. Държавна опера, 11 април, сряда, 19 часа. Турандот, лирична драма в три действия, 5 картини от Джакомо Пучини. 12 април, четвъртък, 19 часа, Мама Мия, мюзикъл по песните на Абба, диригент Ганчо Ганчев. 14 април, събота, 19 часа, симфоничен концерт, диригент Станислав Ушев,